Здравейте, бе, играчи! Най-накрая, след 100 години, ето е кариерата на фанатика. Ще ме извинявате, ама фифата ми действа като наркотик. Не спирам да цъкам фифа. Цъкам по 50-60 матча седмично, Food Champions постоянно и нищо никога не ми се пада. Сега съм гол 200 с отбор за 1,5 милиона и ако пак не ми се падне нищо, май вече ще се отказваме завинаги. Наградите ще ги отворим. Аз всяка седмица ги снимам наградите. Всяка седмица ги отварям наградите с телефона си. Снимам картината с един телефон, с другия се снимам. Аз обаче никога нищо не се пада. За какво да ви пускам клипове, като никога нищо не се пада за Food Champions? Но тук, кариерата с фанатика може сега да докажете с коментари, с лайкове, с всичко, че ви харесва. Защото последната, между другото и последната кариера с Локо София ми се загуби малко ентусиазма. Нямаше гледания. Определено самия YouTube по някакъв начин убива клиповете. Убива клиповете и се убива желанието, като знаеш, че ти е отнело един час да обработиш клипа и накрая се гледа много малко. В крайна сметка, дано този клип сега, който също ще бъде обработен за час и нещо, дано този клип да се види от повече хора, да го коментирате, да ви хареса. Ще си цъкаме всичко, бе. Ще си цъкаме, ще си завърнем нещата. Обаче тази FIFA ни взе здравето. Тя ни взе живота. Докажете в коментарите дали тази кариера ви харесва. Направих първия си стрим в Twitch. Може да се абонирате и там. И ние сме домакини днес на Allianz Stadium. Ювентус срещу Торино. Това е градско дерби. Градско дерби, в което нашия отбор трябва да покаже на какво е способен. Не играеме с типичните домакински екипи. Не знам защо правим някакъв компромис към Торино. Забравихте я тази кариера, то и аз я забравих вече. Камо ли вие. Нормално е и да се оправдаваме и да не се оправдаваме. Ето го фанатик. Той е винаги на линия за игра. Нека видим и стартовите състави на двата отбора. Не виждам Роналдо, не го видях на пръв поглед. Може и да съм пропуснал, но не го видях определено. Един много прилича на мен от другия отбор. Един черен, като мен е черен. Перин, Александро, Киелини, Ругани, Алмейда, Бентанкур, Пянич, Кедира, Дибала, Пяца и Владислав Методиев. Няма го Кристиано Роналдо. Сириго, Никого, Джиджи, Бунефаци, Ринкон, Лукич, Ойна, Басели, Фекас, Пергини и Белоти. Не знам дали изредих правилно всичките имена, но отбора на Торино определено има и някои така сериозни състезатели. Начален съдийски сигнал. Хайде, фанатик, покажи на какво си способен. Хората забравиха какво се случва, но така или иначе целият свят няма футбол покрай тоя коронавирус и ние си давахме почивка. Ние сме в Италия, така че Италия почива все още. Това е матч за купата. Първия матч сме победили с 1-0. Дай ми я! Бой от тука, бе! Първи удар е наточен в петата минута. Добре, аз свалих тук. Айде, дайте си една точна топка, бе. Абе, вижте, я нищо не ни противодействат, бе. Ние търчиме тук. Е, слаб удар. Аз въобще не съм във форма. Не имаме никакъв. О-о! Остро влизане отзад на фанатика, който забрави да играе футбол. Забрави да играе истински футбол. Айде, контратак! Дай да те изведа! Е да, ти ме върна 400 метра! Дай да ти центрирам, бе! Айде, бе! Леле, майко, нищо не става от нас. Първото полувреме завършва. Нулево равенство срещу Торино. Ювентус се мъчи. Ювентус не играе в футбол. Гледай, бе, аз съм много патрав, бе. Искам с пета да дам леко дискретно, бе. Ей, колко съм слаб. Мен ще ме изгонат, бе. Трябва да направим еко и трансфер, приятели. Хубаво си е в Ювентус, ама да възродиме тази кариера, че кариерата си умря. То като не се играе. Спира да ви е интересно. Знам аз. Айн! Случи се най-лошото, батко. Дуспа за Торино. Никакви възражения не се приемат, естествено. Нека видим все пак ситуацията. Абе, имаше някакво влизане на Рогани и по-скоро настъпване като чили. Е, какво да направи, бе?
Роналдо влиза между другото на Марко Пиаца на мястото. 1-0 за Торино, Белоти бележи. Ето още веднъж, като че ли няма дуспа, търсен контакт беше това от играча на Торино. Абе, Киелини нападател ли е, бе? Абе, връщай се отзад, бе! Ей! Ние трябва да не допуснем още един гол, ако допуснем, не може да се класираме напред. Той е тръгнал нападател. Аз ще се върна защитник тогава. Ебати смутаняка, къде е тръгнал? Да, ще се върна. Той аз не мога нищо да направя. Те атакуват яко. О, взехме я. Кой го пусна Киелини там, бе? Чакай малко, бе! Беги от тук. Беги от тук, като не можеш да играеш. Айде, фанатик! Айде, айде! Още ги можем, бе! Добре, че съм аз, батко, да се върна отзад, да му я взема на това, че той не може да подаде. Не, че е лош защитник Киелини, ама... Къде е тръгнал в офанзивната част на играта? Това си е моята работа. Да си ги бележа аз. Браво! Кристиано Роналдо и той влезна, помогна. Ето, тук му отнемам, какво да го правя. Той си ми я пусна, май. Роналдо ми я даде и го прострелях. Е, не, ще го бава. Трудно е обаче, трудно беше тук в матча. Но важното е, че изравнихме. И сега не трябва да допускаме голове. Добре, добре. Трябва да вкарам та! Майко! Майко! Аз съм още в фифата, батко. Засилих я като... Леле, леле, леле. Колко съм патръв. Хубавото е, че вкарах преди това. Не, много зле аритнах. Тук направо на 6000 метра. Трябва да станем шампиони, да вземе купа. Шампионска лига да направим нещо. Фанатика да стане, да вземе някакви трофеи. Да завърши кариерата си като... Той още е млад, къде ще завършва кариерата си? Ама сигурно ще си ходи в Англия. Там му се рита. Охо, каква асистенция! Браво! 2-1 за Ювентус. Пълен обрат в матча срещу Торино. Не беше лесно, но заслужено. Заслужено абсолютно. Ето още веднъж ситуацията. Кристиано Роналдо, играчът, който раздвижи играта. И ето тук я подал с левия крак, макар и паднал. Пянич, това му беше един от най-лесните голове в кариерата. Давах му точно на тепсия. И вече водиме в общия резултат с 2 гола. Така че нещата са по-спокойни за нас. Роналдо ме изведе на крилото. Трябва да подам тази, задължително трябва да подам. Перфектна му давах на Дибала. Ама той има и десен крак, той трябва да мисли тази работа. Не може само с левия. Матча го взимаме, при всички положения го взимаме, имаме 72% точност на пасовете, но какво от това? Добре, биеме с 2-1, асистенция и гол за мене, пълен обрат в матча, продължаваме напред. Ето ги останалите срещи в тези четвърт финали за купата. Здравейте, приятели! От стадион Олимпико трябва да е това, стадион Национале, срещу Рома излизаме. Един от... Така, големите матчове, големите дербита, препълнени стадиони, нещо, което ще липсва в крайна сметка на всичките футболни фенове. Тези футболни, пълни стадиони, футболни моменти, невероятни, с приятна атмосфера. Кристиано Роналдо излиза този път като титуляр. Играеме срещу Рома, трябва да ги оттепаме. Аз вече гледам да си разпределям силите, не да търча навсекъде налево, надесно, като кон с капаци. Аз съм нападател, това е положението. В началото на кариерата си играех много по-назад. Вече. Крайно време е те да играят за мене, не само аз да играя за тех. Ей, 1-0. Отбора на Рома повежда Ювентус с 1-0, нещо, което много отдавна не се е случвало да ни поведат толкова рано в срещата. Патрик Шик бележи този чех, който е изключително класен, наказва нашия национален отбор неведнъж. Нека видим как Патрик Шик отбеляза. Там наш играч не можа да направи нищо. Ембре Джан мисля, че беше елементарна ситуация. Общо взето, нищо особено не виждам.
първата грешка я виждате, след това и Рогани не беше на позицията си. Тоест той беше на позицията си, но не направи нищо за да противодейства. Рома се опитва, опитва се да ни... Рано-рано да ни вземе страха. И като гледам това се случва. Добре ми я дадохте, бе! Браво, бе! Браво, бе! 1-0! Тоест 1-1. Изравняваме резултата срещу Рома. Браво! Браво! Много добра атака, много добра ситуация, добре изиграна, добър пас получих и изравних резултата 1-1. В дербито. Нека видим още веднъж какво се случи. Дибала с глава. Емре Джан Дибала и тук много добре се освободих. Много добре се освободих. Там Костас Манолас не можа да ми противодейства и изравнявам резултата. 1-1. Ювентус се връща в мача на Олимпия. Роналдо, ако не можеш, изчакай. Ако не можете да ги направите, изчакайте. Аз ги мога. Аз ги владея нещата. Дай на Роналдо. Дай на Роналдо или на мене. Подай бе, братле. Заухав ли си? Какъв си? Ето статистиката от първото полувреме. Повече владеят топката, но... Ние ги изравнихме и се върнахме в играта и имаме положение. Начало на втората част. Браво бе, добре, добро извеждане. Ма не мога да я направя, затвориха ме. Бързо тича и тоа, не мога да я направя. О, какво подаване! Ще я дам на Роналдо. Тук можех и да бия, ама го виждах много добре. Гледай как не стана. Мале, той аз го сритах. Той ли ме срита? Аз ли го сритах? Май, аз го посритах. И нещо, глобал. Буф. Нищо му няма. Нищо му няма. Вземете, айде. Дай ми ако не можеш. Добре бе, момче бе. Браво бе. Ей, това е. Носи мартеница ли? Червен конец носи. Да не говоря часов. 2-1 за Ювентус. Отново пълен обрат. Ювентус е в добра форма. 2-1 за Ювентус. Хайде, Юве. Хайде към титулата. Ето такива мачове трябва. Този безкрайно дълъг сезон, в който имаше контузии, имаше паузи, имаше какво ли не в този измъчен, труден сезон. Бяхме на много долни позиции, за да станем първи и сега да гоним титулата. Тежък сезон, през който минаваме. Но именно така ще е по-сладка накрая титулата, ако успеем да вземем, а мисля, че след днешния матч и още няколко такива дербита, ако вземе, ще си я вземе. Добре бе, Роналдо, добре се разбираме с тебе. Чакай малко, ако не можеш. Ей, чакай бе, Чичо. Каква атака правиме? Айде, извеждам те! Виж какво правя, бе, човек! Виж какво правя, бе! 3-1, бе! Много добра асистенция му дал. Борба до край. Ювентус забива трети пирон в ковчега на Рома. Точно така, точно така. Ето с каква борбеност играеме, с... Много, много раздаване до последно. И... Точно това искам да виждам. След като ни поведоха още в петата минута, доказахме и показахме, че можем да играем на много високо ниво. Охо! Фърлям се! 3-1 победа! Гол и асистенция отново! Играч на матча трябва да е Дибала обаче, защото той вкара 2 гола. Нека видим все пак, мисля, че и аз заслужавам същата оценка, 7,5. За цялостното представяне в срещата. Ето статистиката от матча. Повече владееха топката. Роналдо също има добра оценка, 7.
Останалите срещи, Милан бие, Милан не ми харесва, когато Милан бие, защото Милан е конкуренция. Интер прави обаче един на един, нека видим останалите отбори. Да, точно, Милан е втори, на 6 точки от нас, на 7 точки е Сампдория, на 8 точки е Интер, на 9 точки е Наполи, вече другите са по-далеч и мисля, че те нямат шанс, но като цяло от първия до петия отбор всичките имат шанс да ни настигнат, ако не играеме добре. Ние имаме перфектна защита, само 13 гола сме допуснали, но нападението не ни е най-доброто. В случая имаме 40 гола, има 4-3-4 отбора с по-добро нападение, така Милан е с доста по-добро нападение даже. Но нашата защита е изключително добра, перфектна, така че голата ни разлика е най-добра поради този критерий. 20 гола има за 28 мача и 12 асистенции. Като за нападател на тези години, перфектно представяне, най-доброто ми до тук за мен лично. И в следващия матч имаме матч от Шампионска лига, приятели. Не забравяйте да се абонирате, да коментирате, да цъкате лайкове, за да продължаваме да правим тази кариера. Харесва ми. По два матча правим, защото така ги обработвам много бързо и ви ги качвам. А много бързо бих пуснал и следващия епизод, ако харесвате. Само да не се зарибяваме по фифата, че от тогава главата ми става е така. Изиграли сме, там сме гол 2, така че дано да не трябва да наваксваме за пакети и за какви ли не простоти. Изиграхме си тази кариера и трябва да си цъкаме и другата кариера с Локо София. Добре си ги бяхме почнали, но аз съм несериозен, защото играя много фифа. Това е положението. Благодаря ви, че гледахте, благодаря ви за подкрепата и до нови срещи. Чао, ще се видиме! Благодаря на момчетата, които членуват към мене. Николай Стоилов, Адрианчо и Мартин Цветанов. Имаше и още едно момче, което членува към мене. Затова искам да изкажа благодарности за си, да ви се извина, че толкова време не пускам, защото вие сте наистина много специални за мене. Както и всичките абонати в този канал, с които не съм достатъчно сериозен, но ще се завърна. Все пак разберете ме, фифата, работата и така другите неща, да не продължавам да се оправдавам, но фифата ми взима много от времето и нервите, но ще се завърна към PES, обещавам ви. Мерси!